България – страна с ключово географско и икономическо местоположение. Като пълноправен член на Европейския съюз, Шенген, Еврозоната и НАТО, страната предлага икономическа и финансова стабилност, стимули за инвеститорите и високо квалифицирана работна сила. Национална компания Индустриални зони ЕАД е търговско дружество към Министерството на икономиката и индустрията на Република България. Компанията проектира, развива и управлява индустриални и свободни зони с първокласни локации, отлични транспортни връзки и изградена инфраструктура. Дружеството управлява 13 проекта с обща площ над 11 милиона квадратни метра. Вече функционират индустриалните паркове в София, Бургас, Видин, Русе, Свиленград, Варна и Стара Загора. Привлечените инвестиции надхвърлят 663 милиона евро. В процес на развитие са проектите в Кърджали, Карлово, Телиш, област Плевен, Суворово, област Варна, София, квартал Красна поляна и икономическа зона Доброславци край София. Индустриален парк Видин е разположен в непосредствена близост до Дунав мост 2 и трансевропейските коридори 4 и 7. Националната компания планира приоритетно да развие и модернизира инфраструктурата на парка. Индустриален парк Плевен-Телиш с площ над 200 хектара предоставя отлични възможности за инвеститори с удобна транспортна свързаност и голям брой производствени и складови помещения. Индустриален парк София Красна поляна има уникално предимство. Намира се в рамките на околовръстния път на София само на 15 минути от центъра. Индустриален парк София Божурище е приоритетният бизнес проект на националната компания. Тук 45 предприятия реализират инвестиции за над 330 милиона евро и осигуряват повече от 2500 работни места. Паркът продължава активно да се разширява, като интересът към него остава изключително висок. На територията на Индустриален парк София Божурище е създаден регионален център за дигитални решения и иновации на Национална компания Индустриални зони, част от националната мрежа на европейските цифрови иновационни хъбове. Избирайки Национална компания Индустриални зони, вие избирате надежден партньор до вас във всеки етап от реализацията на вашия проект.